Изпийте сутрешната си чаша. Изгорете мазнините по корема и отслабнете бързо. От доктор Мандел представя прост еликсир и съвети за начин на живот, които да помогнат за ускоряване на метаболизма и подпомагане на отслабването. Еликсирът се състои от вода, ябълков оцет, съдържа AIC киселина за изгаряне на мазнини. Прясно изцеден лимонов сок, богат на витамин С, подпомага прочистването на черния дроб. Кайенски пипер, съдържа капсаицин, увеличава изгарянето на калории. Рецепта: една висока чаша вода, приблизително 350 мл. Една супена лъжица органичен ябълков оцет с майка. Сок от 1 птора лимон. Щипка 2 кайенски пипер. Начин на употреба: изпийте тази смес 10-15 минути преди първото си хранене, идеално закуска, или преди второто си най-голямо хранене. Може да се консумира 2-3 пъти дневно преди хранене. Допълнителни препоръки за отслабване. Доктор Мандел също така подчертава значението на елиминиране на преработени и рафинирани захари, здравословна диета богата на фибри, плодове, зеленчуци, пълнозърнести храни, бобови растения, здравословни меса и здравословни мазнини, включване на упражнения и увеличаване на физическата активност, пиене на много вода през целия ден, управление на стреса за понижаване нивата на кортизол. Ударете един лайк, ако ви е харесало, и посетете нашият магазин за био и супер храни. Ударете един лайк, ако ви е харесало, и посетете нашият магазин за био и супер храни.